Здравейте в поредния епизод на предаването Мотоспорт Екстра, завърши сезона. Време е за обзори, това което направиха нашите пилоти през 2022 година. Предаването се излъчва със съдействието на Shell България. WinBet – официален спонсор на Българската федерация по мотоциклетизъм. Започваме обзора на мотоциклетния спорт в България с супермотото и тези стартове, които тази година състезателите имаха възможност да карат в Враца и в Плевен. Аз съм Светослав Костов, заедно с Иво Цветанов ще коментираме постиженията на нашите пилоти в супермото. Иво, да се върнем в началото на сезона, така да започнем. Първи кръг. Враца, обновена писта, много очаквания и много задоволство между другото тогава, ако си спомням правилно, участват състезателите. Здравейте от мен, да, започнахме сезон 2022 в Враца, на чисто нова локация за републиканския шампионат по супермото. Местният клуб BS Racing Team с подкрепата на много спомоществователи на мотоциклетния спорт и на супермотото реконструираха почти изцяло това съоръжение, известно преди много години като просто картинг писта Враца. Виждате вече. Бих казал, че това е едно от най-добрите картинг и супермото писти в България. Няма все още така специфичната за супермотото офроуд зона, но пък това има своите бонуси. Защото от BS Racing Team се занимават паралелно с картинг, с супермото, с подготовка на млади потенциални състезатели, първи крачки в мотоциклетния спорт, така да го наречем. Супермото, сезон 2022, както ти каза, стартира на една чисто нова локация. Може видите на тези прекрасни кадри как точно изглежда и самата картинг писта Враца. Тук бяха планирани два кръга да се осъществят. Осъществиха се общо три старта, тъй като първото състезание на 1 май бе само еднодневно в неделя, за да се види как ще тръгнат нещата. Те тръгнаха доста добре. Та
спирайки се на клас SM Junior, който е разделен паралелно на 65 и 85 кубика, не бих казал, че принципно това е един от силните сезони в дисциплината Супермото. Но след две години така спорадично възможност за участие и така нататък, всичките тези цени, които се вдигнаха страшно много в асфалтовите дисциплини и не само, разбира се, имат своето негативно влияние върху дисциплината Супермото. По-късно ще говорим също нещо и за дисциплината писта. Забавени доставки на гуми в голяма част от годината. Трудности в някои специфични за супермотото части, доставки от 4-5 месеца, нещо, което до сега не бяхме виждали. Но явно това е новата реалност, с която трябва да свикваме. Нашите деца съответно караха с един от кръговете, малко по-късно ще видите и в Плевен, заедно с европейския шампионат, така че успяха да се понапълнят стартовите решетки. До голяма степен общо 21 пилота стартираха традиционно в тази група. Най-така голям успех, бих казал като бройка състезатели, бе в Плевен в началото на септември месец, когато бе кръгът и с европейският шампионат. Супермото в клас джуниор, 65-85 кубикови машини. 20 пилота, виждате за каква лудница става на въпрос. Изключително спорвана битка между 65-ти, 85-ти българи, естонци, испанци, французи. Въобще много отдавна не сме виждали така изобилие от нации в Плевен. Тук българските състезатели имаха възможност да сверят часовника си заедно с немалко други чужденци, гости на това състезание. Тази година европейския шампионат в клас джуниор е изключително сложен като цяло. Има кръгове в Испания, България, Италия, Франция. Въобще не е никак лесно, но... 12 машини 65 кубика, 9 машини в клас 85, сериозна борба, сериозно преследване във всяка една от категориите. Ако започнем, виждате в момента с номер 77, битката, която наблюдавахме през цялата година между него, Кристиан Андреев от SB Moto Racing Team и Божидар Иванов от Kippen MX Racing Team. Двамата доволно много поспориха за така третото място в шампионата. Кристиан успя да го спечели. Едно ново име с номер 13 в кубатурата 65 кубически сантиметри бе Стефан Драганов от Айт Racing Team с машина KTM. Още от началото на сезона в първото състезание във Враца Стефан показа, че има немалко качества. Положителни качества, много добре се развива в тази дисциплина, но доста бързо израсна през годината и като цяло 65 кубиковата машина му умаля, така най-разговорно казано. Но другия проблем, който той имаше, всъщност бе с така офроуд частта, която има примерно в Плевен, там знаят всички фенове на супермотото за асфалтовия офроуд.
в Гърция, в Драма, където ходиха на състезания и така нататък, но Стефан не успя да спечели вице-шампионската титла. Като шампион за Супермото Джуниор, кубатурата 65 кубически сантиметра, стана Полина Иванова от екипа на MX Racing Team, първият пилот в класирането с Кавазаки, шампионът в клас 65. Прехвърляме се и на пилотите от клас 85, където Марио Георгиев, номер 99, отбеляза доста стартове през годината. Атанас Леков от Кипен Рейсинг Тим завърши на второто място с вице-шампионската титла, а Никола Досев от NSA Motorsport закова един изключително силен сезон, шампионска титла. Тук виждате и най-малките пилоти от клас 65, Полина Стефани, Кристиан Андре, първа, втора и трета позиция в крайното класиране за сезон 2022. Преминаваме и към награждаването, купите и шампионите за тази година в Супермото Джуниор 85 кубика. Типа чухте преди малко за Никола Досев, не сега Моторспорт, Атанас Леков, Кипен MX Racing Team на втората позиция, трети Марио Георгиев от Ябланица MX. Един интересен сезон се получи в класовете S3 и Open. Казвам интересен, защото част от състезателите започнаха сезона, пропуснаха го след това в неговото същинско развитие, за да могат да участват отново в последния кръг в Враца. Тук говоря за двама от състезателите на писта, Велислав Марков и Красен Кънчев, които направиха една много хубаво състезание във Враца в последния кръг и спечелиха доста точки. Иначе имаше изявени лидери от самото начало на сезона, Радостин Михайлов и Веселин Иванов. Принципно, да, прав си, Светлю, трябва да разделим нещата на две. В клас S3 и Open, разбира се, освен на стандартната кубатура, но тук имаме една писта като Враца, където нещата се случват с една идея по-лесно. Една идея по-лесно се случват те за пилотите, които са изцяло пистови състезатели, т.е. няма скокове, както в Плевен. И тези, които имат ато и бето на мотокроса, малко или много, и знаят как да се държат във въздуха. Става въпрос за състезатели от типа на Радостин Михайлов, на Веселин Иванов. От друга страна, пък в Враца видяхме и Светлин Иванов, както ти каза, Велислав Марков, Красен Кънчев, трима 100% пистови състезатели, които дават страховити времена, бих казал, на пистата под 48 секунди на обиколка, което е нещо наистина доста бързо, но стъпка по стъпка Супермотото, според мен, ще се избистри в годините, какво искат състезателите, какво могат състезателите. Имаше концепция да има разделено класиране, общо класиране и така нататък за различни трасета. Хасково трябваше в един определен момент да бъде част от календара. Но ще видим следващия сезон как точно ще се развият нещата. Кюстендил пак може да се върне на картата на Супермотото в България. Ние се връщаме в нашата реалност, реалността на сезон 2022, където в клас S3 Радостин Михайлов общо взето позволи само един път да бъде така изпреварен в един от кръговете. И това беше от Живко Иванов в Враца. Радостин не беше още 100% възстановен от една ситуация по-рано в сезона. Живко Иванов много мощно подходи в цялата ситуация. Видяхме в шампионата взе участие и
Европейският шампион в един от кръговете, Джани Каток от Франция, който с 125 кубикова машина даде изключително добри времена в Плевен, където традиционно следиме най-добрите обиколки на състезателите. Това са кадри от тази битка. Виждате 125-ицата, която като цяло не се счита за някакъв супермото мотоциклет. Много добре се движеше, даде времена 26-25, ако не ме лъже, паметта една минута 25-26. Христо Сергиев пък стартира сезона, третото място в шампионата, стартира сезона доста успешно в Враца, после два Плевена, но един проблем с мотоциклета го върна в първи клас, както се казва. Не можа да завърши сезона, не можаха да възстановят машината. Живко Иванов от Елхово Рейсинг клуб, основния конкурент на Радостин Михайлов в малката категория. Радостин Михайлов, виждате го с неговата четворка на тази доста добре подготвена машина Кавазаки. Вече стана дума, така непобедиме на моменти масово в клас S3, нямаше някакви особени проблеми или драми. По-интересно беше обаче в клас Open, където в началото на сезона жалко, че Владислав Марков падна, после пък трябваше да се възстановява от контузия. Красен Кънчев пропусна началото на сезона, но и той изключително качествено влезе в играта в последните два кръга в Враца. Показа с 4 победи и перфектни времена, че няма възрастови ограничения в дисциплината супермото, нямаше никакъв проблем с него да вземе стартовете. Може би ако Светлин караше в това състезание, ще бъде по-различно, но живо-здраво ще разберем следващият сезон. Славомир Иванов от новият отбор KK9 Racing Team със своята машина TM доста страда при запалването на след някои падания през годината, но пък успя да събере така значителен актив от точки. 255 точки взе пилотът родом от Велико Търново и взе вице-шампионската титула съответно. Нямаше някаква драма с него, освен падането му, разбира се, в края на сезона, което му попречи, може би, така да подходи към зимата качествено. Следващият пилот в класирането беше бронзовия медалист на Цветомир Радоев от професионален спортен клуб Хела Мотоспорт. Цветомир Радоев също имаше така израстване през тази година. Израстване в смисъл такъв, след една негова велика реплика, че той не кара нови гуми, изведнъж започна леко по леко да започва да кара с нови гуми. Видя, че се получават хубави времена и така нататък. Александър Палазов, съотборникът на вице-шампиона Славомир Иванов от KK9 Racing Team, завърши на четвъртата позиция. Топ-5 завършва Людмил Александров от Tony MHX Racing Team. Един състезател, който завърши на трето място в републиканския шампионат в клас MHX, в една друга категория, в една друга битка. Жалко, че Димитър Тотев от МСК BG Power приключи общо взето сезона си в началото, в края, прощавайте, на месец май с първия кръг в Плевен. Димитър Тотев е показал, че е изключително качествен супермото състезател, но твърде много ангажименти, свързани с странични проекти. Негови го извадиха от шампионата и той не можа да се появи. Но пък на негово място така спорадично започна да се появява Янко Николов, съотборникът му от BG Power. Янко Николов е един от хората, които със сигурност знаят много добре Ато и Бето в супермотото. Владислав Димитров от МСК Плевен отбеляза двата плевенски кръга, но пък той комбинира заедно с дисциплината мотоциклетизъм на писта в клас супербайк, така че и при него е доста сложно. Светлин Иванов, вече казахме, участва само на първия кръг в Враца. Доста е ангажиран с всички негови допълнителни дейности на картинг писта Враца, училището за млади пилоти, доста картинг серии и състезания, така че той дойде, показа какво може да направи в Враца и съответно
завърши сезона още на първия кръг, но пък качествен състезател и всички, които знаят точно за какво става на въпрос. Ангел Траков, президент на Българска федерация по мотоциклетизъм, също участва в клас Open през годината. И той в началото, така за разкършване, както се казва, в началото на сезона започна с супермотото, разбира се. Основният му приоритет беше в дисциплината писта, където бяха и неговите успехи. В клас Формула, това са пилотите на възраст над 40 години, въпреки контузията си от първата враца, Велислав Марков, не само Торспорт, отново с машина Хускварна, трите единици, както в пистовият шампионат, така че той се състезава с Кавазаки. Успява да спечели 130 точки. Красен Кънчев и Владислав Димитров завършиха с по 100 точки, но с еднакви резултати, но Красен Кънчев в крайна сметка бе победителят в последното състезание. Така че Красен вице-шампион в клас Супермото Формула, Владислав Димитров на третото място, Ангел завърши на четвърто място и Бисер Асенов само с един старт за сезона завърши на петото място. Така че да видим, всички отиваме по пътя на формулата, т.е. наближаваме към тази възрастова категория. Но ако трябва светло да завършим, може би, така клас S3 и Open в тази година, нова дестинация, нови лица, знаете, след дългогодишната доминация на Ангел Караниотов, многократен шампион, Александър Георгиев, Янко Ташев, преди това Калин Кулев, Радослав Балинов, Росен Томчев, все имена, които са оставили страшно много гума по супермото пистите в България и в чужбина. Все пак, благодарение и на усилията, които положиха организаторите от Враца, помощта на Министерството на отбраната и ВВОБ, военно-въздушна учебна база Долна Митрополия, където също се провежда част от шампионата, не отбелязахме нулев сезон. Търсят се със сигурност опции за разширяване на аудиторията, на състезателите, които участват в този шампионат, но е скъп спорт, скъпа дисциплина, която в вече професионалните класове, както виждате тук в клас Open, в лицето на Красен Кънчев, изисква огромен ресурс, много тренировки. Докато обаче в джуниор класовете 65 и 85, бих казал, че финансовото натоварване не е толкова голямо. Състезателите успяват така да започнат да извървяват стълбичката на супермотото постепенно. И вече, разбира се, в големите класове S3 и Open, където е необходим сериозен технически ресурс. Да се надяваме, че повечето от тях ще продължат, ще имат подкрепа на локално ниво, рекламодатели, фенове на спорта, разбира се. Ако някой си мисли, че мотоциклетният спорт е просто едно забавление, може би ще трябва да забрави времената на Централния автомото клуб и Осой, Досой и така нататък, защото вече наистина е необходимо всеки да се бори за ресурс, всеки да намира своя ресурс и, разбира се, нашата работа е да показваме успехите на всички състезатели. Да си пожелаем нови локации, нови имена и през следващия сезон. Трябва да бъде също така доста сериозното чудесно присъствие в шампионата. И това, че нашите състезатели по супермото почти не пропуснаха старт извън страната, близките на България страни. Видяхте класирането в S3, това пък е едно от награжданията през сезона в супермото. Веселин Иванов тук шампион, Славомир Иванов на второто място, Цветомир Радоев трети. Останалите състезатели се нареждат според точките, които спечелиха през сезона. Още едно награждаване. Това е от последния старт в Братца. Доволен е
Красен Кънчев, спечели 100 точки, колкото и третия Владислав Димитров. Шампион обаче стана Владислав Марков на супермото формула. Петицата допълва Даниел Траков и Бисер Асенов. Шампанско естествено за шампионите в края на сезона, в края на един, нека си го кажем, добър сезон на супермото в България. От гледна точка на това, че имахме нови имена, нови дестинации, сериозно участие и пак завършвам с това да си пожелаем още един по-добър сезон през 2023 година.